Днес ще поговорим за още един от най-големите корупционни скандали от близкото минало. Тефтерчето на Филип Златанов. Вещественото доказателство, благодарение на което разбрахме, че ББ, ЦЦ и ДП са търгували с влияние. По-скоро беше вещественото доказателство, защото безследно изчезна, докато вещото лице го караше с автомобила си към съда, но толкова много му се допишкало, че спрял да уринира и през това време лош човек откраднал тефтерите на Филип Златанов. И се отдалечих така за малко отстрани, имаше хръсталаци да отида там по-малка нужда. След малко ще ви разкажа цялата хронология, но преди това да ви напомня да пиете вода свобода, защото 30% от печалбата на водата отива в фондацията за разследваща журналистика 88 джуджета, благодарение на която гледате това видео. Сега да се върнем 15 на години назад и да си припомним кой е Филип Златанов. Филип Златанов е избран за шеф на Комисията за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси през май 2011 по предложение на ГЕРБ. Новината за скандалния му тефтер гръмва на 17 юли 2013, когато на пресконференция на прокуратурата тогавашният заместник главен прокурор Борислав Сарафов показва откази от тефтера и на практика твърди, че Филип Златанов е изпълнявал политически поръчки. Сарафов се заканва, че всички в тефтера ще бъдат извикани на разпит. Ще разпитаме абсолютно всички лица, които са установени, които са записани в тефтера по един или друг повод. Всеки може да бъде разпитан. Ще ви дам 3 секунди, за да помислите колко от хората в последствие бяха разпитани. По един бомбон на всички, които отговориха 0. Важно е да се отбележи, че на пресконференцията, за която ви споменах преди малко, лицето Боби Сарафов вади само и единствено страници, които са изобличаващи за ББ, ЦЦ и ИФ, т.е. най-главните хора в ГЕРБ по това време. Следващата страница винаги да се уведомява ИФ за обаждане от първите мъже на държавата, плюс председатели на комисии. Отдолу ИФ води към ЦЦ, води към ББ. Освен представените страници от прокуратурата, обаче в публичното пространство се появяват и други страници от тефтерчето на Златанов, на една от които Филип Златанов е отбелязал, че всичко трябва да се съгласува с внимание. ИФ и ДП. Дали това са Искра Фидосова, дясната ръка на Цветан Цветанов по това време, и Делян Пеевски, може само да гадаем. Тук виждаме два инициала – ИФ и ДП. Това е страницата, разпространена в медиите. Страница, която прокуратурата не ни е показала в този вид, а ни е показала във вида, който сега и ти ще покажеш. Така. Това, което имаме от прокуратурата и което всъщност и ние показваме сега на голямата стена. ИФ и инициалите вече не са ДП. Дъто се е превърнало в единица, а Пъто в 0. Факт е обаче, че още на следващия ден, след като гръмва скандала, Филип Златанов потвърждава, че написаното в тефтерите е автентично. Последствие се отрича от това, но това е друга тема. Още същия ден Софийския градски съд отстранява Филип Златанов от длъжност. Искра Фидосова пък напуска ръководството на ГЕРБ, както и Народното събрание, и от тогава общо взето не сме чули кажи речи нищо за нея. Лятото на 2013 година, след като гръмва този скандал, е изключително бурно в държавата. В онези години темата за тефтерчето на Филип Златанов е по екраните от сутрин до вечер. Народното събрание дори образува специална комисия, която установява, че всички указания, които Филип Златанов си е записал, са изпълнени. По изписаното по тефтера всичко е изпълнено на 100%. Май 2014 година Филип Златанов е осъден на първа инстанция на 3 години и половина ефективна присъда. Едно от основните обвинения срещу него обаче не е свързано нито с ББ, ЦЦ, ДП или пък ИФ. Демек хората, с които е трябвало да съгласува всичко. Вината му е, че е скрил преписка срещу президента Росен Плевнелиев. И както вече споменахме, прокуратурата не вика на разпит нито един от хората с въпросните инициали, просто защото не може да установи кой стои зад тях. Няма как, брат, много е трудно. Юни 2014 година КТБ е затворена. Малко по-късно Пламен Орешарски подава оставка, а Росен Плевнелиев насрочва предсрочни парламентарни избори за 5 октомври.
ГЕРБ печели изборите и на 7 ноември заедно с Реформаторския блок, Патриотичния фронт и АБВ съставят второто правителство на Бойко Борисов. Едва през ноември 2014 година и половина след като е започнал скандала, графологична експертиза доказват, че писаниците са лично направени от Филип Златанов. Само 4 дни след като ГЕРБ официално за втори път е във властта, тефтерчето или тефтерчетата на Филип Златанов са откраднати, докато вещото лице ги носи на път за следствието, но за зла беда му се наложило да се изпишка. И точно тогава някой лош човек ги краде. И се отдалечих така за малко отстрани, имаше хръсталаци да отида там по-малка нужда. Сега се сетих, че съм останал някъде около 3 до 4 минути колата без надзор. Днес Бенчев предполага, че кражбата е станала точно в този момент. Не се ли притеснихте, като видяхте, че ги няма точно пък тези тефтерчета, че да отидете до районното, веднага да кажете, че това е веществено доказателство? И как да отида до районното, като нямам придвижване от там? Толкова години стаж и опит и да ти се случи и да се провалиш като последния, да ти казва, глупак, ама какво да се прави? С други думи, вземаш властта и малко след това доказателствата срещу теб изчезват. Може би е случайно. Любопитно е да се отбележи, че през конференцията, на която Боби Сарафов показва страниците на въпросното тефтерче, е само част от серията компромати, които напомнят за някакъв странен разрив в отношенията между Бойко Борисов и Ахмед Доган и Делян Пеевски. На 29 октомври 2015 година Върховният касационен съд отменя присъдата от 3,5 години затвор на Филип Златанов и му постановява условна присъда. С това скандалът, който е разтърсил държавата преди само 2 години, окончателно е заровен. Тефтерите на Филип Златанов безследно изчезват, както и самия той. Господин Златанов, ако гледате това видео, обадете се да направим едно интервю. За нас остава утехата, ако може въобще да кажем, че това е някаква утеха, да си припомним, че това е поредният пример, в който антикорупционните комисии, вместо да борят корупцията, всъщност я опосредстват, а началниците им изпълняват политически поръчки. Ама това е ясно само за нас. На прокуратурата това не е известно. Както и кой превърна инициалите ДП в 10. Или пък това им е известно, защото те сами го направиха. Какво пише тук? Пише ли 10 или ДП? Ако това е променено, значи някъде в прокуратурата или следствието се е променило. След всички тези спекулации, аз съм склонен да вярвам, че тук има манипулации. В крайна сметка, вие така ли пишете 10? Не, мисля, че не, като гледам. Пак ви казвам, факт е, че в това, което го има по делото като копия, няма такова нещо. Това 10 се появи само единствено на пресконференцията на прокуратурата. Тефтерите са манипулирани. Това, което е иззето от кабинета на Филип Златанов, е с липсващи страници. Пийте вода свобода, ако искате да променим медийната среда в България. 30% от печалбата отиват за тази фундация, 88 джуджета. А ако ти имаш търговски обект и искаш да продаваш вода свобода, попълни тази форма на нашия сайт.